Здравей, здравей, Цвети. Ще бъда максимално кратка, просто иска да ти кажа колко съжалявам и че ти си просто един наистина неземно красив, а, едно прекрасно същество. Едно на милион има хора като тебе и на мен ми пука, когато ми се разсърдиш, защото аз просто не искам да те загубя като моя позната, както го казваш ти. Сигурно имаш право, защото за да наречеш един човек приятел, трябва да си преживял много с него. Днеска го разбрах и наистина явно съм била прекалила. Не била ми, съм прекалила. Просто пак искам да се говорим. Пак искам така да се поздравяваме. И така да знаеш, че съжалявам. Наистина си просто страхотна, уникална, неповторима, неземна, красива принцеса в моите очи. И така, съжалявам.